Ще ви представя онлайн семинар, в който ще ви покажа новите възможности в Inventor 2017, версия R2 и R3. Едната версия е излезна юли месец, версия R2, а R3 излезна на 8 ноември. Това са подобрения към Inventor 2017. Тези подобрения могат да се ползват само от потребителите под абонамент. Това са хора, които имат постоянни лицензи под абонамент или са закупили нови лицензи и в момента лицензите са им активни. Те могат да се изтеглят тези подобрения от своя абонаментен център. Единият вариант да се изтеглите е да изберете да изберете отдолу тази буквичка, излиза си един прозорец, в който излиза този прозорец, в който вие виждате вашите продукти и нали те са изтегли нужните апдейти. За да е активен този прозорец, вие трябва да се логнете с вашия профил, но по-сигурният начин да си изтеглите апдейтите или новите версии R2 и RT на Inventor 2017 е да влезнете в вашия акаунт, който имате при закупуването на лиценз от Autodesk. В този акаунт влизате с вашия юзър и парола. Ако случайно сте ги забравили, може да поискате нова парола. В акаунта избирате Manage, след което избирате продукта, избирате версията и може да изтеглите продуктите, които са за тази версия. Появява ви се този прозорец. Аз ще ви демонстрирам как се прави. Ето, аз в момента съм влезнал в нашия абонаментен акаунт. Отначало излиза по този начин, след което в горния край ви пише юзера или фирмата. Избира се менеджмент. Виждате си лиценз, вашите продукти. Трябва да изберете или Inventor, или ако имате пакет, Product Design Suite пакет, Factory пакет, или ако имате от новите продукти Collection пакетите. Избирате си продукта, избирате си апдейт, след което в момента има един филтър. От този филтър избирате, първо аз ще избира Clear, избирате примерно версия, година 2017 версия, избирате Inventor Professional и ви се визуализират апдейтите, които може да изтеглите за тази версия. Виждате кога е излезнал R2 версията, след което се появи един апдейт, който решаваше доста проблеми. Той също може да се изтегли от абонаментния център и ето е версията R3, която излезна на 8 ноември. По този начин вие си сваляте. Тези апдейти са налични само за потребителите под абонамент или когато клиент си закупи нов продукт, също ще ги получи, понеже те вече са излезнали. Сега ще ви демонстрирам възможностите, които имат R2 и R3. В R2 има подобрения по интерфейса, също може да завъртате, да ротирате центровите, когато слагате център марк.
подобренията са над 40. Има подобрение при огледалното копиране и при тангенциалното селектиране. Сега ще ви ги покажа. Също при командата Undo. Примерно, когато започвате да създавате детайл, до сега ако искахте да се върнете, избирате стрелката и може да се връщате. А сега в момента има падащ дисплей, на който вие избирате докъде да се върнете, до коя команда. И по този начин вие от този списък може да изберете колко назад да се върнете. Също, ако искате да селектирате няколко тангенциални повърхнини, до сега трябваше да ги избирате една по една, а сега в момента с двойно кликване вие ги избирате всичките, или има команда на десен бутон Select Tangents, с която вие селектирате абсолютно всички повърхнини. Това се отнася също и за ръбовете, тях също може да ги селектирате. Виждате, в момента се появиха още команди и вие може примерно да се върнете при някои от тях много бързо. Вече, ако не искате да ползвате този мини тулбар, можете от View User Interface мини тулбар да го скриете и да не го използвате. Ако създавате огледални тела, командата е подобрена и са добавени нови възможности в нея. След като изберете Mirror, виждате интерфейса е нов и когато посочите всички детайли и изберете Mirror Plane, знаете, че се получава огледалния образ. С тези вие променяте по какъв начин да излизат. Знаете, че когато детайла е жълт, той не се размножава, той е еднакъв, но е завъртян. Когато е сив, се потиска, а когато е зелен, той е огледален. Нов детайл създава се нов детайл. Новите команди в командата Mirror са Mirror Relationship, или вие може да изключите връзките в огледалния детайл и тя да ги няма. Или Ground New Component. Може да изключите детайлите да са граунднати или да не са. По този начин се разширяват възможностите. А също може да правите Mirror не само спрямо равнина, а и спрямо равнина на детайла XY, YZ, XZ. По този начин вие може да завъртате и спрямо някои от тези. След което знаете, че на новите детайли се добавя отзад след тях се добавя суфикс и се създава новата огледална сглобена единица. Същите възможности са добавени и в командата Copy. В тях също може да изберете новата сглобена единица, да копира връзките и дали детайлите при копиране да бъдат grounded, за да бъдат неподвижни.
Иначе тези възможности ги знаете. Когато се копира, избирате, ако детайла е син, се създава нов детайл, ако детайла е жълт, не се създава детайл, а когато е сив, той се потиска и не участва в новата сглобена единица. Когато създавате чертеж на сглобена единица, и поставяте позициите на детайлите. Само си зареда темплейт по GDS. Знаете, че с Add бутон, с Touch, вие може да добавяте на болта да има болт, гайка и шайба. Само че Touch балон. Ето, болт, гайка и шайба. По този начин се добавят с десен бутон, с Attach. Новата възможност е, вие можете да ги сортирате, да ви са подредени по големина и вече може да сортирате позициите. Също при щриховането може да изберете примерно да е плътно, solid, може да зададете цвят. Примерно, когато искате да е даден детайл да е от гума или се изисква просто да е solid, може да изберете solid, на който solid може да изберете цвят и да добавите такава щриховка. При поставянето на центрови при поставянето на центрови линии, може да завъртате спрямо даден ръб и след това вече без проблем вие може да поставите размер. Ще го изпълня пак, след като се постави. Десен бутон, Edit, Align, избира се ръба и се завърта. При измерването с Inspection, Distance, когато измервате примерно размери, е достатъчно само да посочите в страни и командата се изчиства
и вие може да мерите на много. Виждате, че само с посочване или с кликане на страни се занулява и вие може да измервате. Също може да добавите и прецизност, примерно до кой знак да ви показва. В версия 2.16 по този начин изглеждаше дървото с командите, кога при изглобена единица и когато се поставя. В 2017 по този, в 2017 R2 бяха добавени едни линии и едни стрелки. Също сега, когато добавяте, знаете, че в Inventor могат да се вкарват абсолютно всякакви формати. ProEngineer, CATIA, SolidWorks, от версия 2017 може и Step. И след като се вкарват, те се импортират и всяка една промяна на базовия детайл се отразява без да гърмат връзки и без да има проблеми спрямо чертежа. А във версия 2017 R2 е добавен и Property Mapping, с който вие избирате кои параметри от вашия детайл, примерно на CATIA или на SolidWorks, да се импортват в Inventor и после в спецификацията те ще излезнат и при дадена промяна на вашия първоизточник детайл ще се промени и спецификацията. Сега ще ви покажа тази възможност, но първо ще ви покажа основната. Примерно в тази сглобена единица, ако аз поставя детайл, който е степ, изпратен от клиент, избирам референс модел, избирам да си зареди модела и съответно може да избира детайли, които не искам да участват, да се изключат. И след като го поставя, и поставя constraint, ако аз преценя, че моят детайл не съответства, както в този случай, ще кажа на колегата, който ме е изпратил този степ, да ми направи корекции. Той ми изпраща коригирания файл. Аз взимам версията, примерно, новата версия. Замествам. И виждате как само с Update се променя новата версия. Детайлите също имат параметри, които идват от SolidWorks, CATIA или Step, и тези параметри с новата функция може да изберете кои от тях да се зареждат. Идвате в Inventor, избирате
Property Mapping for Imported CAD и тук може да изберете кои параметри за даден тип файлове да се импортват и да ги използвате в Inventor. Примерно, аз пробвах с един степ, на който този му е номера, по този начин изглежда, след което разработих втори степ. И виждате, че при новата версия, която е с отвор, аз промених номера да пише 02 и по този начин без проблем той се замени. Или ако вие ползвате чужди файлове и те са с part number, description, с имена и тези неща също се използват в Inventor, попълва се вашата спецификация и вие така работите съвместно с чужди CAD файлове. Добавено е, ако имате сглобена единица, от спецификацията до сега можете да отваряте само по един с Open. Сега може да отворите и няколко сглобени единици. Те се зареждат в отделни прозорци, с което по-лесно може да отворите няколко сглобени единици. Ако имате няколко бодита, без проблем може да, сега ще ви покажа, може да отваряте, да ги конвертирате в part, като посочите самото боди. Примерно, тук имаме една сглобена единица. С команда split аз я разделям спрямо тази равнина. Появиха се две бодита. До сега вие трябваше от Manage и да избирате Make Part или Make Component. Сега в момента можете директно, след като изберете бодито, да изберете примерно Make Part и то ще стане на Detail. Или ако изберете Make Component, може да изберете сглобена единица, после добавите и второто боди, но в момента директно ги избирате от дървото. Има промени по интерфейса на проектите, могат да се ресайзва този прозорец. Тук е махната стрелката. Имате възможности автоматично да пуснете много чертежи на вашия принтер и програмата автоматично ще избере нужните формати, ако са зададени в настройките на принтера, или ви може да пуснете голяма група чертежи за принтиране
Също може да пробвате и PDF и да пуснете по този начин, но тогава тя пита за имена програмата. След като изберете Autodesk Inventor, можете и на Search, на Task Shadow да се намерите прозореца в Print File. След като изберете няколко чертежа, на Options е добавена нова опция Auto Size to Drawing Sheet Size, с която автоматично програмата разбира за вашия на какъв формат е вашия лист и го пуска. Съответно избира от листата, които притежавате. В смисъл, тук си избирате първо плотера и след което тук избирате Auto Size и след което може да ги пуснете много чертежи. Ако изберете Immediately, веднага се пускат, иначе може да зададете за определено време. По този начин автоматизирано може да пускате много чертежи без да отваряте инвентор, просто по този начин. Също, когато експортвате скица от инвентор, имате възможности да експортните и цвят, тип на линията, дебелина. Само искам да ви покажа как стои този въпрос. Примерно, когато имате дадена скица, на десен бутон има Export Sketch, с което дадена скица, която по-лесно сте направили в инвентор или която просто решавате, че ви трябва за 2D за AutoCAD, избирате Export Sketch и може да експортнете в DXF или DVG, като от Properties вие може да зададете цвят, може да зададете тип на линията. И сега в момента тези параметри, които добавяте при експорта, те се експортват на вашата скица. Има случаи, в които скицата я създавате по-лесно в инвентор и вие може да експортнете в 2D в AutoCAD или даже дадена разгъвка на ламарината, също ако имате нейната скица, вие също може да експортнете Export Sketch. По този начин се експортва скица в 2D формат. Има доста подобрения в създаването на презентации. Може да групирате елементи, да ги местите заедно. След като имате сглобена единица, може да не избирате презентация, а директно върху сглобената единица е създадено Create Presentation. Десен бутон, Create Presentation. Пита ви за темплейта. Избирате го. След което избирате Tweak Components, посочвате детайлите, които искате да преместите. Примерно аз ще поставя този. Ще добавя
тези болтове. Вече е възможно, освен че и даден детайл на дадена операция може да я преместите, примерно в този случай, аз понеже първо ги размених, първо махна главния детайл, после болтовете, сега просто са наместени, преместих детайла. Тези болтове с десен бутон има Select Group и може да ги селектирате всичките, да ги вместите, или може да селектирате група от детайли. Може да пренареждате операциите, да избирате коя след коя е. Също, освен че може да изберете група, вие може и спрямо даден детайл да изберете детайлите, примерно before преди него, или детайлите after след него, или вече може да селектирате. Също, когато примерно в дадена когато може да променяте, примерно този детайл е по този начин и избира, може да и променяте неговата координатна система и примерно този начин сменяте координатната система, която се ползва. Иначе знаете, че това е нов интерфейс за презентации. Първо, примерно, разглобявате, създавате си видео на вашите презентации. Това видео може да си го запишете на филмче, ако искате да е на филм. Също, след като направите дадено разглобяване, вие може да направите снапшот, който ви създава този изглед за чертежа. Идвате примерно в друг изглед. Сега ще разглоба тези болтове. Освен с хващане и дърпане, може да записвате и стойност в този дисплей. И след като го завъртите, вие правите нов снапшот и вече тези двата, в тях допълнително може да разглобявате и да преместите, но тези двата могат да се създадат, тези двата се слагат в чертежа. Примерно избирате този. И може да поставите и другия страни. Или може да създадете два разглобени изгледа. Тук на растер има допълнителна възможност Transparent Background, или когато тя се натисне, не се вижда екранът зад вас, или може и да не участва, да се изключи. И това е когато правите картинки.
може да не участва. Това е за... Има при dual размерите, може да са добавени възможност за архитектурата, за площ, за обиколка. В момента това е вече 2017 R3 версията. При нея, при селектирането има възможност да селектирате няколко области. Примерно, когато в един детайл имате скица, при команда Extrude, сега трябваше да ги посочвате един по един, а сега има възможност с мишката да ги изберете всичките. Освен за Extrude, командата работи и за Revolve. Виждате, по този начин може да само да изберете няколко области. Командата работи и за Sweep, и за Coil, за Chamfer. Има доста подобрение по създаването на 3D PDF-и. Това е една нова възможност в версия 2017. Сега тя работеше доста бавно от начало. Сега е доста бързо вече работи с големи сглобени единици. По-бързо ги създава. Също може да добавите и цвят на вашия изглед и този цвят също ще участва. Примерно тук имам една сглобена единица. В нея имам няколко вюта. Във всяко съм избрал какво да се вижда. Знаете как се създават. Първо създавате view, после избирате елемента просто дали да е visible и ако той е изключен, не участва в view-то. Сега новата възможност е, ако създам примерно нов изглед и избира примерно да променя цвета, с Save се поддържа, записва. Ето, вече имам с нов цвят. Избирам Export 3D PDF. От тук избирам кои вюта да участват в PDF-а, кои параметри също да се добавят, какъв темплейт да се ползва за 3D PDF-а, къде да са експортни. Ако искате да добавите допълнително PDF в него, може да ги добавите. Ако искате в PDF-а да има файл, може да добавите и файл, след което избирате Publish и ще се създаде PDF-а. Колкото е по-голяма сглобената единица, толкова по-дълго време отнема създаването на 3D PDF-а. Ако е само един детайл, се създава мигновенно, но тук в момента имам 174 детайла. И програмата всички детайли ги конвертира в 3D PDF-а, за да се виждат. Ето, доста по-бързо започна да се прави. Ето го 3D PDF-а, в който вие може да въртите вашия модел. Ето ги отделните вюта, новото вю, което аз създадох с цвят. Освен, че може да се върти, може и да се неговото дърво.
даден детайл да се изключва. Има възможности да се измерва, да се разрязва спрямо дадена равнина. И с този дисплей избирате откъде да бъде равнината, как да бъде завъртяна, как да се изрязва. Също при проектиране, при Project, тангенциалните линии се проектират автоматично с новата възможност Select Tangents. Примерно, ако създам равнина и избера на разстояние, и в скицата избера команда Project. До сега трябваше по-отделно всяка линия да я проектираме. Сега в момента има възможност с десен бутон Select, виждате автоматично всички се проектираха. Това спестява доста. И също има вероятност някой път да изпуснете някоя малка линейка и доста да се връщате или да я търсите къде е, а по този начин вие автоматично ще селектирате всички линии. Освен на десен бутон, е достатъчно и да посочите два пъти и да кликнете с левия бутон на мишката и се селектира при проектиране. Когато имате в дадена равнина линия, област, която е създадена с Project, с Cut, я редефинирате, тя се променя автоматично. При предишните версии, при 2017 изглеждаше по този начин, а при 2017 R3 тя изглежда по този начин. Само да ви покажа. В момента, ако тук създам тази равнина скица, с команда Cut H ще се проектират линията, където се пресичат. И ако дам над скицата да се редефинира, примерно спрямо тази равнина, виждате как автоматично се променя самата скица според равнината. Има възможност да избирате вашия детайл да се завърта при избор на скица или да не се извърта, или самото асембли. Тази възможност е добавена в настройките за скица.
Също при скициране е добавен и вече освен детайл и скица, може да включвате и да споделяте скица, да се включва и изключва, добавен допълнителен мини тулбар. Вижте по този начин как изглежда дървото на командите. В Inventor, в смисъл с тези стрелки и тези линейки. Също е добавена възможност за конвертиране на текст от скицата, да го конвертирате и да се вижда в детайла. Convert Geometry. Ако в даден детайл имате текст, в скицата избирате Convert to Geometry и той се конвертира. Може да изберете по какъв начин, какъв да бъде стила на буквите да се ползват. Ето виждате, в момента този текст се вижда в детайла. Или текста от скицата може да се конвертира, за да се използва. Ако правите примерно картинка, записвате също подобрена е командата за анализ на пресичанията. До сега, когато имаше резба, тя винаги се виждаше. В момента може да се изключи. Също има добавени са и допълнителни възможности в тази команда. Примерно, ще избера Inspections, Analysis Interference, избира се тази сглобена единица, примерно тази, и в момента ми показва, че няма пресичане. До сега винаги се появяваше пресичане. Примерно ако включа отметката за резби, те ще се виждат и ще се визуализират каква е областта, или има допълнителни възможности. Също може да принтирате тази таблица на принтер. Ето виждате резбата, където се вижда. Благодаря за вниманието. Това е относно
Inventor R2 и R3. Аз ще ви изпратя и допълнителни материали след презентацията. Ще ви изпратя и записана линк към записа. Ако искате да се запознаете в подробности, след инсталацията на R2 и R3 в Help е добавено описание на тях, как работят. Ето го за R2 и за R3. Има добавен help към тези команди, разширен е help-а. Благодаря за вниманието. Това е адреса на фирма CutPoint, на който може да ни потърсите. Предлагаме всички продукти за машиностроене и за всички, също и за всички области на Autodesk. Отскоро продуктите са в колекции, се предлагат. Това е учебният ни център.